Днес сме се събрали да дадем нашето уважение и нашето внимание към 40 младежи, които са доброволци към нашата организация. Днеска ще бъде и награждаването на този от тях, който през цялата година се изявява най-активно и той ще вземе приза Рицар на добрата воля. Този приз е по инициатива на Национален алианс за работа с доброволци и нашата организация го връчва за трета поредна година. Държа да кажа, че човека, който е избран, е номиниран 100% от всички останали доброволци. В смисъл такъв, че изборът е техен. Всички ние като организация, вече 10-та година, можем да кажем следното, че ние стартирахме като доброволци една много-много малка групичка преди 10 години. Преди 10 години бяхме задвижени от съдбата на едни деца, които живеят без своите родители. И след 10 години Фондация Ръка за помощ вече има детска градина. Ние всеки ден се грижим за деца, които най-вероятно няма да имат възможност да получат образование. Работим с деца с увреждания, имаме център за бездомни мъже. Вие всички знаете и участвате много активно във всички наши дейности. Това, което искаме да ви кажем е, че светлината, която носите в този град, малко ни прави малко по-спокойни и по-щастливи, че ние изпълняваме мотото, което си дадохме сами на себе си преди 10 години и това е променя света около себе си. Днес всичко е извън протокола, което изключително много ме радва. Аз ще ви връча поздравителни адрес и искам да кажа няколко думи на всички доброволци, които са днес тук, всички родители, всички учители, всички онези, които всъщност благодарение на тях успяваме да стоим на картата на България, правилно казахте, и ще продължаваме да развиваме така доброволчеството в Добрич. За мен доброволеца, така както ми подсказаха и моите колеги, може да се разтълкува по няколко начина. Но това като че ли е, да кажем, една дума с две думи под, думи да ги наречем. Едната е добро, другата е воля. Аз ви пожелавам да продължавате да носите добрата воля в себе си, да помагате на всички онези, които имат нужда от вас. И запомнете едно нещо от мен в годините. Това е най-големият опит, който вие придобивате. Това е истинският житейски опит, който вие ще имате. Аз самият съм част от организация към ООН и съм бил на ваше място през годините и съм помагал на хората, които имат нужда. Останете такива, каквито сте. Помагайте. Дойде ред за награждаването. Тази година аз ви казах, че за трета поредна година ще избран вече рицар на добрата воля от всички вас 40 тук. И тази година господин Йорданов сме го поканили да връчи наградата на човека, излъчен с най-много гласове от вас. За мен е изключително чест да представя едно 16-годишно момиче, която трябва да е гордост на езикова гимназия Гео Мелев, а именно Симона Методиева. Вики, обредена, къде е Вики? Вики, обредена.